Скъпи брата и сестри, здравейте и добре дошли в четвъртък вечер от 18.30 на библейското изучаване. Продължаваме да изучаваме ранната детска възраст на Господ Исус Христос, като сме стигнали до изповедта на Симеон и Анна. Втора глава, 28 стих нататък. Нека в самото начало да се помолим. Святи Господи, идваме пред Тебе. Уязвими и те молим, Господи, да ни отвориш очите на сърцата. Нека потапяки се в Твоето Слово, да научим нещо повече за Твоя живот. Благодарим Ти, че разказа за ранната детска възраст на Лука ни помага в това да те опознаем повече и повече. Молим Те, бъди с нас. Благослови ни тази вечер, бъди до всеки един от нас. И отваряй, Господи, очите ни, благославяй размишленията на сърцата ни и бъди близо. Амин. Продължаваме от там, откъдето спряхме миналия път. Втора глава на Евангелие според Лука, 28 стих нататък. Когато Симеон прие бебето Исус, той прослави Бога буквално благослови Бога. Както Захария в първа глава 64 и 68 стих. Третия химн от разказа за детството на Лука, традиционно наричан Нунг Димитис, изразява тази похвала. Втора глава от 29 до 32 стих. Сцената на представянето на Исус в храма заслужава да бъде част от текста за богоявление – тъй като е проявата на Исус като спасител на целия свят, включително и езичниците. Докато химна на Симеон продължава теми от предишните химни, като мир, спасение, светлина, включването на язичниците е нещо ново. В смисъл, че представя спасителната цел на Бога чрез Исус в най-широкия си обхват – този химн е кулминацията на разказа за новороденото в Лука. За новородение Божий Син. Симеон признава, че, че е Божия раб, слуга, така както Мария направи в 1 глава 38 стих. Израза освобождаваш раба си или слугата си, вероятно се отнася до близката смърт на Симеон. Но може да се отнася и до освобождението на роб. В този случай двете значения се сливат. Чрез смъртта Симеон е освободен от дългата си служба. Той е бил пазач, но задачата му вече е изпълнена. Виждайки бебето, Симеон вижда Божието спасение. Въпреки че нормалният термин за спасение в Новия завет е сутирия в женски род, Използваната тук дума е Сотирион в среден род. Последния се среща само 4 пъти в новия завет, като три от тези случаи се срещат в двата документа с предполагаем автор Лука Лука и Деяния. Евангелие според Лука и Деяния. Думата е взаимствана от Девтеро Исаия и по-конкретно Исаия 4 глава, 3-5 стих. Текст, цитиран в Лука 3 глава, 4-6 стих, заедно с тази дума химна на Симеон поглъща всеобхватната перспектива на Девтеро Исаия, в която Божия служител е призован да бъде светлина на народите или светлина на езичниците. Въпреки, че фразата всички народи в Лука 2 глава 31 стих би в друг контекст да означава Израелевете племена, тя е обяснена в стих 32 чрез препратки към езичниците и Израел. Това е еквивалентно на цялата плът от Исаия 400 глава 5 стих. Двата реда в стих 32 са приблизително успоредни, подчертавайки, че спасението, което е и светлина, е както за езичниците, така и за Израил. Важно е да се помни това, тъй като средния род Сотирион в Лука и Деяния се намира в края на Деянията, в съобщението на Павел, че в светлината на еврейското отхвърляне, това спасение на Бога е изпратено на езичниците. Това предупреждение и упрек към евреите не може да бъде задоволително заключение на историята за спасителната цел на Бога за разказвача, защото авторитетни пророци Исаия и Симеон ясно дават да се разбере, че еврейския народ трябва да бъде включен. Факта, че края на Деяния ни напомня за това Божие спасение в контекст, който се отнася както към евреите, така и към езичниците, дава доказателство, че Божествената цел, както е дефинирана в Лука 2 глава 30 и 32 стих и 3 глава 6 стих, е свързващата нишка за трасказа като цяло. Исайя 52 глава 7 стих говори за пратеника, който възвестява мир който носи добри новини, който известява спасение. В храмовата сцена в Лука 2 глава Семеон е пратеника, който възвестява мир и спасение. От пътуването на Семеон в мир означава лично изпълнение на неговия копнеж, но се отнася и за дела на Семеон в мира и спасението обещани в Исаия, в общия мир и спасение. Продължаваме нататък със следващия пасаж от 33 до 40 стих. След химна на празнуването Симеон дава едно пророчество на Мария, и настроението на това второ твърдение рязко контрастира с първото. Падането и издигането на мнозина в Израил показва социални сътресения. А знак, на който ще се противопоставят предвижда противопоставянето, което Исус ще срещне в Галилея и Иерусалим. Падането и издигането могат да се разберат по много начини, или поне по два различни начина. Или едни ще паднат, а други ще се издигнат, или едни и същи хора, най-съща група ще падне и ще се издигне. Сам по себе си текстът е двусмислен, но ни принуждава да го прочетем по един или друг начин. По единия и по другия. Широко разпространеното влияние на Исаия върху този пасаж дава някои доказателства, че не бива да изключваме възможността тези, които падат, да се издигнат по-късно, тъй като Исая 51 глава 17 стих увещава да възникне Иерусалим, защото е изпила чашата на падане, Божия гняв и по този начин е паднала, а след това ще бъде издигната. Необичайно е Исус да бъде наричан знак – Семеон. Но в Исаия има няколко пасажа, които свързва знак или знаме с езичниците. Исаия, 11 глава, 10 стих и 12 стих са особено интересни, тъй като говорят за корена на Есей. И казва: В него езичниците ще се надяват. А след това Господ ще издигне знамение семейно за езичниците. Ако това е източника на препратката към Исус като знак, в Лука 2 глава 34 стих Основна причина за противопоставяне ще бъде включването на езичниците в Месианското царство на Исус. Това, което казва за пронизването на душата на Мария, предизвиква редица интерпретации. Вероятно е разумно преводача да избягва да бъде твърде конкретен. Вероятно Мария ще изпитва остра болка когато осъзнае, че твърденията на Небесния Отец на Исус надминават човешките привързаности между Него и Майка Му. Урок, който тя ще после да освоява още в следващата сцена. 48-50 стих Не е необходимо обаче да изключваме позоваването на болката заради смъртта на Синаи и заради конфликта в, Из, в Израил, който той ще причини както преди, така и след смъртта си. Чрез този конфликт вътрешните мисли на мнозина ще бъдат разкрити. По-късно разказвача съобщава, че това се е случило чрез многократно използване на думата мисли, «диалогизмо», диалогизмо или свързвания с него глагол в сцени, в които Исус излага скрито противопоставяне и слабостта на учениците. Химна и пророчеството на Симеон за Мария Предоставят на публиката на Лука важен предварителен преглед и насоки към следния разказ, към следващия, към следващата част от разказа. Публиката вече може да предвиди, че историята се отнася до всеобхватната спасителна цел на Бога, тъй като среща човешка съпротива. Времето между представенето в храма и следващия епизод от историята на Лука. Е преодоляно от обобщено изявление за растеж в стих 40. Това наподобява изявлението за Йоанн в 1 глава 80 стих. Но допълнителната бележка за мъдростта на Исус се подготвя за демонстрация на преждевременна мъдрост в следваща сцена. Езичниците в сред слушателите на Лука могат да бъдат доволни, че техният дял в Божието спасение е утвърден. В химна на Симеон. Те трябва да изчакат обаче края на разказа за раната детска възраст, за да бъдат включени в историята. Дори сега думите на Симеон ясно показват, за тези, които познават писанията, че включването на езичниците не означава скъсване с юдаизма, тъй като изпълнява пророчеството на Исая. Независимо от това, евреите и езичниците в общността на Лукаса сигурно ще признаят, че за евреите и езичниците не е лесно да образуват една общност и че голям брой евреи отхвърлят християнското движение, защото неограниченото приемане на езичниците представлява заплаха за еврейската идентичност. Някои месиански евреи може да споделят тези притеснения. За тях продължава провокативният знак, който сега е представен от приобщаващата общност на Исус. По този начин напрежението му може да бъде както вътрешно, така и външно, тъй като общността е изправена пред предизвикателството да приветства всички, като същевременно зачита многообразието. Слушателите на Лока може с право да се очудят как двете твърдения на Симеон са балансирани. Дали мрачните думи за падението и възхода на мнозина в Израел и за Исус като провокативен знак отричат радостните думи за Исус като спасение и слава на Израил? Този тълкователен въпрос е свързан с по-големия за това какво да мислим за Израил в светлината на широко разпространената съпротива срещу Евангелието на Исус и относно Него. Включването на жените в историята чрез забележителната роля дадена на Мария и по-малките роли дадени на Елисавета и на Анна – би било индикация за слушателите на Лука, че жените са важни в християнската общност. Те могат да бъдат призовани към специална служба в изпълнение на Божията воля, включително ролята на пророк. Възрастните също имат видна роля като тълкователи на разгръщащите се събития или съвета, Захария, Анна, Симеон. В традиционните общества, които разчитат по-малко на писането и Електронните медии днес, отколкото на устната комуникация. Възрастните хора са хранилищата на паметта и мъдростта на общността. Въз, възрастните хора в детския разказ представляват тази обща мъдрост и също така представляват дългото чакане на Израил за, за своя месия. В детския разказ, обаче, млад, младата Мария също участва в честването и тълкуването на Божието дело. Продължаваме с следващия пасаж, между 41 и 52 стих. Предполага се, че хората, предназначени за величие, ще покажат необичайните си способности още в ранна възраст. По този начин е било обичайно биографите да отбелязват забележителните постижения на своите субекти, докато са били още млади. И Филон Александрийски, и Йосиф Плавий описват забележителната интелигентност на младия Моисей. Историята на Лука за 12 годишния Исус в храма обаче не само го нарежда сред другите, които са демонстрирали забележителна интелигентност, докато е бил млад, но също така дава първа индикация, че Исус е наясно с мисията в живота си и намеква за конфликта между тази мисия и очакванията на неговото земно семейство. Тази сцена е разказана под формата на сложна история за произнасене, достигаща кулминация с Казаното от Исус в стих 49 Странно е, че малкият Исус би оставил родителите си без да ги уведоми, когато трябва да е знаел, че те са на път да си тръгнат за вкъщи. Странно е също, че родителите му ще пътуват за един ден без да са намерили сина си, въпреки че типичното за времето разширено семейство би позволило грижите за дете да се споделят с роднини. Тези събития създават обмен на взаимни укори между майка и син по-късно в историята. Освен факта, че Исус напуска родителите си, сцената в 46 стих не би била изненадваща, тъй като се очаква младите да се учат от старейшините и от признатите учители. Когато стих 47 обаче добавя, че всички, които са го, са го чули, са изумени от, нов, от неговото разбиране и от отговорите му, Става ясно, че разказвача представя Исус като дете с забележителен интелект и проницателност, не само от отговорите, но и от въпросите му. Въпреки това не бива да си представяме, че разбирането му е пълно, тъй като стих 52 показва, че Исус продължава да увеличава мъдростта си. Факта, че Исус седи сред учителите не означава непременно, че той вече е в ролята на учител. И все пак, Исус демонстрира силата, която по-късно ще го направи известен учител. Следователно е подходящо в тази сцена да се, Или тази сцена да се възприема като предвещаващо по-късно учение на Исус, особено неговото поучение в храма в края на Лука. Нека да обърнем внимание, че в този момент няма индикации за конфликт между Исус и еврейските учители. Забележителното разбиране, синезис на Исус и нарастващата мъдрост София, може да са свързани, свързани не само с призванието му да бъде учител, но и с неговата месианска роля за Исаии 11 глава 1-2 стих. И този, тези тихове свидетелстват, че духа на мъдростта и разбирането ще почиват върху Месия. Въпроса на Мария, защо... Се държиш така с нас и упрек, парафразирам. И отношението на Исус към родителите му, вероятно, би било по-безпокоително в едно древно средиземноморско ам, общество, отколкото в нашето. В това общество родителите социализират децата си, за да бъдат абсолютно лоялни към своята биологична роднинска група. Тъй като всеки член на семейството споделя честта на семейството, и лошото поведение на един член от семейството засрамва цялата група. Честа на семейството е особено застрашена от липса на уважение към родителите. В еврейското общество значението на такова уважение е подсилено от заповедта Почитай баща си и майка си. Изход 20 глава 12 стих. Исус отговаря на, на Мария с противоположни въпроси, които могат да се читаят опрека с изненадата. Когато родителите му откриват, че го няма, трябва, би трябвало да знаят къде е той. Втория въпрос на Исус посочва защо е трябвало да знаят къде да го търсят. Буквално Исус казва: Не знаехте ли, че трябва да съм в дома на своя отец? Празното място показва, че гръцкото изречение приема съществителното от мъжки и среден род, множествено число в този момент, но не го изразява. Както посочва една бележка под линия в някои от преводите на Библията, са възможни повече от един превод. Използването на гръцкия израз за означаване на нечия къща или дом е добре документирано и Исус посочва, че родителите му трябва да са знаели мястото, където да го намерят. Следователно, местоположението дома на Моя Отец трябва да бъде част от значението. Но е напълно възможно да има двойно значение тъй като един и същ израз може да се отнася до нечии дела или бизнес. Тогава Исус не само посочва къде може да бъде намерен, но и защо. Той вече чувства призванието да се занимава с делата на отец си. Родителите му не разбраха какво казва той. Тази бележка показва, че има нещо загадъчно в думите на Исус. Двойното значение може да е част от загадката. Също така има игра на думи между твоя баща, Йосиф, и изявлението на отец моя, на Исус, извинете, моя отец Бог. Думите на Исус изискват от слушателя да направи остър завой чрез внезапно предефиниране на отец, на отеца, на бащата. Дори тези неща да се разберат, загадката остава защо призоваването на Исус като Божий син трябва да изисква от него да причинява болка на своите земни родители. Тук също тази сцена може да бъде да предвещава бъдещи събития. Тук Исус за първи път посочва какво трябва да направи, като използва необходимо е, с един, предадено с един гръцки бездичен глагол Дей. Той ще говори по този начин отново в ключови моменти в разказа, особено когато казва, че трябва да претърпи голямо страдание и да бъде отхвърлен. На този етап ще стане ясно, че той не може да изпълнява, да изпълнява призванието си, без да причини емоционална болка и социален позор на семейството си. Той е лоялен <coughs> в две посоки към земното си семейство и към небесния си Отец. Още като дете, Исус посочва кое трябва да контролира живота му, кое трябва да води живота му, въпреки болката на майка си. Отговор на Исус е смягчен в стих 51, който показва, че Исус се е върнал от дома с родителите си и им се е подчинявал. Инцидента в храма е предвещаване на служението на Исус, когато порасне, а не редовното му поведение като дете, което би го направило бунтарски син. Точно както разликата от бебе до дете на 12 години се преодолява чрез обобщение в стих 40 така и разликата от 12 години до сериала възраст се преодолява от подобно резюме в стих 52. Последният стих показва, че растежа на мъдростта продължава да се наблюдава. И двата стиха 40 и 52 се отнасят до мъдростта на Исус, образувайки рамка около междинната история, която иллюстрира тази мъдрост. Забележителният стих на главата добавя човешкото благоволение към Божественото, тъй като Исус вече е впечатлил дори и у нези, които са го слушали в храма. Амин. С това ще приключим библейския ни урок за тази вечер. Това библейско изучаване. Нека Господ да, да ни благослови и да ни даде да го разберем и да го приложим в живота си. Нека да разбираме по-добре историята за живота на Исус. Да я познаваме по-добре, да можем да разбираме и събитията, които предстоят на нашия Господ и Спасител. Следващия път ще продължим с трета глава. Нека сега да се помолим и да благодарим на Бога. Господи, с благодарност издигаме гласовете си към Тебе за Твоето Слово, че Той е светилник на нозете ни и че Господи, Ти ни го даваш свободно, за да можем да го изучаваме да се потапяме в Него и Господи да бъдем благословени чрез Него. Благодарим Ти, Исусе, че Ти си въплатеното Божие Слово и че Ти благославяш. Молим Те, бъди с нас. Амин. Желая Ви приятна вечер. Нека Господ да бъде с всички нас. Амин.